И 3 дена. Може да почвам проект сега компютър след 4 дена. И ало, почвам 4 дена. Ако не, ако съжалявам, ако е малко по-късничко. Ми хора, вижте, да. С моите приятели сме от един клас и затова май няма да имаме време, ако ни дадат домашни, трябва да сме ги написали всичките и после да играем. Довиждане, хората. Това беше от този клип. Харесайте го, дайте лайк. Също не знам. Дайте лайки. Да. Аре, чао, хора. Харесайте го този видеоклип. Харесайте го, дайте му лайки и други неща. Аре, чао.